Здравейте хора, аз съм Доктор Гейминг и днес ще участвам в нашия клип. Доволнина. Клипът ще ни е на Minecraft 1.70 с мод. Вижте 4 мода, обаче това са на 4G нещата. Нашият мод, който ще разучаваме е Dragon Mounts. Аз ще ви покажа. Така, тези две неща не ги гледайте. Най-вероятно знаете едното от тях какво е. Ще го кръстим. Другото никой не знае какво е. Мод. Не релиз. Мод ревю. Така ли се пише? Мисля, че така. Нищо няма да спираме. Така. Почваме. Ще ви обясня какво е Dragon Mounts. Ей, пресе. Нямаше ли Защо съм на остров? Нямаше ли една игра наречена Dragon Mounts? Да, имаш. Защо съм на остров? Един Господ знае. Добре, от инвентара няма как да се вземем нищо, което ни трябва. Трябват ни драконски яйца. Затова пишем give. Така, за да ви напише името с таб. Цъкам. Значи ще ви покажа. Пишем give, място, таб, място, таб. И тук пишем Dragon и цъкаме таб. И дава Dragon Egg. Сега, този Dragon Egg се слага някъде. Ще сложим много. Едно до вода. Просто е ледено. Това не е ледено. Това е ледено. Добре, ледено. Това не знам. Не. Да. Същото е. Ще ми трябва някакъв нормален блок. Какво се пине, бе? Какво направи, бе? Така иска. Ще щупиш яйци. Чувай във водата. Бегай във водата, казах. Лудо яйце. Ти си. Лудо. Това ще го сложим ето там. Може да го сложиш просто на тревата, за да стане. Няма да стане такова. Трябва да е в гора. Това не е много гора, ама. Така, ще сложим тук едно. Водно. Стане пясъчно. Водно. Няма пясъчно. Да, водно. Мисля, че още не пясъчно. Така, това е горско. Ще ни трябва лава. Едно булчко се да трябва да се остави. Аз не мога да правя на този леер. Така. Сега, между другото. Всъщност не трябваше ли да се отиде в Ада, за да се направи едно? Недър, да. Да. Не, то не е завършено, просто трябва да е върху недрак. Чак толкова ли трябва да е голяма пуста? Не. Аз искам да е толкова голяма. Добре, различни са. Да. И сега правим най-трудното. Второто. Да, едно от най-трудните. Ти най-вероятно не се чуваш, така че по-близо моля. Нямам идея дали се чувам. Не. Някой не знам дали съществувам. Красота.
Мисля, че трябва да е само от синя вълна, но ще пробваме и така. Сега трябва да стане земен. Нормален стана. Нормален драгон. Ще го оставим тук. Ще ни трябва на синя. И сега отиваме. Тук. Кажете ми, че ще стане. Добре. Това е за всеки случай. Понеже са много гличави там да има. Не дей да се прозяваш. Готнах една муха, аз не знам. Не е готно нищо. То долното и то ще трябва. Те горе-долу, те ще бъдат сега мънички бебенца, нали? Да. Съжалявам, ако не ме чувате. Също направим последното. То е скелетово. То има още много накопания надолу. Чак до бедрок ли трябва? Да, то трябва да е на бедрок. Върху платформа от бедрок под земята. Ето. Малко ще покупаем, мама. Знам, че е много скучно да гледате как копая и даже не говорим, но аре говори за канала си поне, ако трябва. Ми трябва да призная, аз съм 100% по-добър от PewDiePie. Някой ден аз ще убия PewDiePie. Това ми е планът, с който аз да завладея света. Защото аз съм следващия император на този свят. Каквото трябва, добре. Тръгвам си. Защото тук има страшни звъци. Чак страшни. Страшни. Ти не носи слушалките. Ами... Знаете ли какво? Заради изненада. Няма да ви показвам как изглеждат малките дракончета и така нататък. Ще ви кажа само. Когато е малко едно драконче, трябва да се изчака много време, докато стане доста голямо. Когато стане голямо, му се дава ето такава. Само такава сурова риба. Друга не ядат. Да, само такава много сурова риба. И то ще изпуска едни сърца, ако ви хареса. И така ще можете да му сложите. Всъщност вие ще вземете садъл. Когато е готов, има сърца, отивате до него, държите това и цъкате десния бутон до него, върху него. Ако искате да го накарате да разседне, вземате кокъл и пак десен бутон. Това ще е всичко за този клип. Това са всички видове дракони. Разберете как изглеждат сами. Така? Лош човек. Това е не спойл, просто хора, съжалявам. Така, абонирайте се. Това беше неговия първи хейтър. Добре, хейтъре,
да кажа, абонирайте се за Дало Ninja долу в описанието. Хейтери, аз идвам за вас. Да, така, абонирайте се за Дало Ninja долу в описанието, ще го има и... Не и хейтери, обаче хейтерите не са позволени. Да. Ще се видим в следващия клип. Чао.